Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Времето го дават доста студено, момичета. Да, имаш право. Тази седмица ли? Да. Аз ще чата във Фейсбук. О, Венера, се с този Фейсбук. Защо въобще ти го направих? Венера, като ти по цял ден не ни обръщаш внимание. Така намирам повече приятели, с които да си пиша. И да си говоря. Не може ли да си говориш с нас? Не. Оставайте, момичета, след една седмица ще я омръзне. Отивам да се преоблека и да видя какво е времето. Ако е поне малко по-добре, може ли да излезем? Не знам. Какво да си облека? Ето как изглеждам. Чао, мимичета! Чао! Ау! Добре ли си? Да? Хвана се за мен. Извинявай, добре съм. Не съм бебе, мога да стана и сама. Кой си ти и какво правиш тук? Здравей, аз съм Джаксън. Аз съм новият ви съквартирант. Моля? Нов съквартирант? Ти, добре ли си? Да, добре. Спокойно директорката ме е приела. Да не си мислиш, че лъжа. Да, добре, ела ще те заведа. Представям ви новият ни съквартирант. Моля? Нов съквартирант? Божичко. Оле, Боже.